Здравейте! Здравейте, приятели, приятелки! Здравейте всички вие, които очаквате медитацията с езика на душата. А така ли е? Очаквате ли я? Аз съм тук. За тези, които все още не ме познават, за новите в нашата група, аз съм Мирела Величкова, основателя на Soul Language Meditation. И аз съм също тази, която провожда, така да се каже, езика на душата. Здравей, кой се появи първи? Нина Нейчева, здравей! Радвам се да те видя. Майя Добрева, много сериозна. Браво на теб. Къде си, Майя, в момента? В Анталия ли? Мисля, че видях такава снимка. Ти пътуваш много. Аз бях в Анталия преди няколко месеца или може би не знам колко точно стана, дали мина вече година. Ходих там с мрежовата компания, на която съм представител и прекарахме много добре. Бяхме в един невероятно красив 5-звезден хотел, точно като в приказките на Шехеразада. И там се срещнахме с един истински милионер. Както и видяхме колко активни са хората в Турция. Колко много от тях има, които се занимават с мрежов маркетинг и колко много те са вдъхновени, амбицирани, мотивирани да успеят. Е, не мога да кажа, че в България няма такива хора. Има. Видях и в България. Здравейте, Даниела Тодорова. Здравей! Тази вечер сте малко по-активни, въпреки че аз отново не обявих нашата медитация в неделя, но всъщност вие знаете, че аз ще направя всичко възможно да бъда тук точно в 10 часа, заедно с вас. А, сега си в София, да, чудесно, Майя. И за да можем да обединим нашите енергии с езика на душата. Как сте, докато изчакваме да се съберат? Маринка Стефанова, здравей! Помолих всички вас, които идвате и присъствате на медитациите, да пишете по нещо. Разберете, че е изключително важно за алгоритъма на Фейсбук да има ангажимент, така както се казва. Не само да присъствате, но и по някакъв начин да се ангажирате с това, което се случва. Най-малкото, което може да направите, е да сложите едно харесване, един палец или едно сърчице, или някакво цвете, емотикон. Още по-добре би било да напишете нещо, да споделите нещо, да завържем разговор. Това е изключително важно, защото Фейсбук се отнася много позитивно към такива събития, както в случая е нашата медитация, които се случват редовно, регулярно, веднъж в седмицата. И ако Фейсбук види... Да, благодаря ти, Майя. И ако Фейсбук види, че много хора присъстват, че харесват това, което се случва, че се ангажират, че пишат коментари, че споделяме, завързваме разговор, тогава Фейсбук започва да показва, да изпраща на много повече хора, подобни на нас, съобщения за нашата група, за това, което се случва тук, може би, и нашата група ще започне да расте. Ние ще започнем да достигаме до все повече хора, които в момента не знаят за нас. Не знаят какво правим тук. Та исках да ви попитам как сте в това горещо, горещо лято. Аз днес пропътувах цяла България. Бях в Кюстендил. Отидох там в петък. Отидох като певица. Участвах. Имах две вечери, нощи в един много приятен пиано бар в Кюстендил. Каза се Лазур. И с нощи трябва да ви кажа, че в пиано бара имаше 200 човека. Млади хора и не само. Весели, заедно, танцуваха, различни компании, празнуваха. Аз отдавна не съм виждала толкова много хора на едно място, а пътувам постоянно. Това е похвално, много хубаво. В Кюстендил се случва нещо, има живот, има хора, които искат да излязат да бъдат заедно и то на такова място като пиано бара, където да слушат интелигентна музика. Поздравявам всички тях и ако има някой от вас от Кюстендил, браво на вас! Но не е само това, докато пътувах, аз преминах наистина през цяла България и преминах през един район, който много ме вълнува. За първи път минавам оттам, а всъщност
Моя род, моите корени са оттам. Те са дошли оттам. Цялото семейство, моята баба тогава е била малко момиченце, заселили се тук, в Търновския край, където се намирам аз в момента, но всъщност корена ни е от Шуплъка. Ние идваме от Радомирско. Част от мен е Шоп. Ето заради това, може би, и езика на душата се проявява с такава сила, с такава енергия, с толкова бурно понякога. Точно защото темперамента на Шопа в мен говори. Никой не ми пише до този момент, никой не иска да си завържем разговор. Питам ви как сте, пътувате ли, почивате ли, работите ли, как се чувствате здравословно, имате ли нужда от нещо. Как се почувствахте, например, последния път, когато правихме последната медитация в последната неделя и когато я насочихме, дадохме и цел да бъде за сърдечна чакра, за отваряне на сърцето, за изчистване на енергиите в областта на сърдечна чакра и за усилване на любовта, за усилване на вибрацията на любовта. Видях няколко от вашите споделяния още тогава, но надявам се да споделите как сте се почувствали след това. Сега в момента сме все още много малко, но това няма значение. Важното е да сме тук и да продължим напред, така че тази вечер аз директно ще вляза в медитацията. За тези от вас, които са тук, ще й дадем ли отново цел? Какво мислите? Пишете ми, искате ли да насочим тази вечер медитацията към нещо определено? Нещо, което на вас ви се иска. Дали то да е свързано с лечение, дали да е свързано с някакво друго, с просветление, дали с изчистване на някакви страхове, тревоги, дали просто с балансиране, хармонизиране, с издигане на нашата вибрация. Напишете ми, тези от вас, които в момента гледат, всеки един от вас, нека да напише с по една-две думи, какво би искал да постигне чрез медитацията с езика на душата. Така ние задаваме нашето съзнателно намерение. И там, откъдето идва езика на душата, ни чуват. И затова, чрез него, ще вложат именно тези звуци, именно тези вибрации, именно този ефект, който ние искаме да постигнем. Майя, какво мислиш ти този път? Предния път ти пое инициативата. Е, ако няма какво да ми кажете, ако нищо не ви идва на ум, по-скоро не бих искала да ви идва на ума, да се появи интуитивно това желание. Ето, хармония и баланс. Всъщност тези две неща са едно. Да постигнем хармония и баланс. Ах, колко трудно е в днешни дни да постигнем това съзнателно, нали? Нека тогава да се възползваме от инструмента, който имаме към този момент, езика на душата. Здраве, Людмила Виденова. Да. Знаеш ли, Людмила, аз мисля, че ако ние постигнем хармония и баланс на енергийно ниво, неминуемо ще постигнем и здравето. Така че, нека да се оставим на потока, да влезем в потока с езика на душата и да видим какво е приготвил за нас тази вечер. Поздрав от душата ми. Еп аля агур амат тази дява от ниягати ялям артав стоту ур паях. Ik jas at ur ma titias ali dikiv adi dil mor titiasta ali ahat
Akia po oa ti pal i are she de disa di di kele di amas ana tua se pare ti avaha te ti jale ke jacht i kim oda se ti ti buro sa toli ki pa je ti ti ama hanani je se to roto ja ke li ti piare tiach e ki ava o tata se te je li bi ashe gere mata te se oro to so be je kele to piare ti ava ni ma ali ga mahara tata va se to toro ti ke li ti pa jare se te gere ti mi ara tas Ola kia pari varie gestale ki ti tia samare, ti tia sotoro tu liga varieta ti ale ki ti pahama, a or ta pali ki ti tiva arastoro cistale di arastomaria, ta taza abaga hiara cisara tole apaa ta tia varieti kene miach. Miale ti kai sa iare sotoe ti pia, di bare pia sa kali ti tiava sotoro te meari ki ti tia le ti kia, ua sa da di iare sotomari kali ti tia sa te tuboa, O asa i te kiasa o boli te wahana ania kare chisa kari te te asata. E kiara to soto oli e paara ti warihana i asa te le chise, e se keri te asa te keri e avoro o totoa e sama i aka ti ale tia. O bo aara sita a sa o totoa sama keri te wahiana nas, a kana nali keri te e zakaro to te avai e pli keri te e stai tia. E se le tia ave e o boi ale kuru to moa i aru tusto kumi ale ti keri e tiva, ni jäljellä sieltä, osu tuvaa ekipaada, asapa kierrä, tistalit kierrätä, essa takare tiepa, ataa, mani tiede, asu tuolit kiehtä. Mi kielläti, ekissä tarre, ovu tohsa, oru tupalia, ato tuoa, sikelit jää parista keiä. Tiikoito, sekä slušaš tosi jezik, Усмихни се с вътрешните си очи. Усмихни се с сърцето си. Усмихни се с цялото си същество. Защото в този миг ти си едно с потока на тази чиста енергия, която се спуска от безкрайния извор. На любовта, на светлината, на добротата, от оня извор, който е и твоето начало, откъдето е произлязла душата ти. Радвай се и бъди благодарен за това, че ти е дадена възможност да се проявиш като душа, облякла това тяло. Радвай се и благодари за тялото, което имаш, както и за това, че бродиш с това тяло по майката земя. Земята има същата природа, каквато и твоето тяло. Твоето тяло е частица от земята, а твоята душа е частица от небесния баща. Земята и безкрайният източник на живота във Вселената са твоите родители. Но ти, като душа, знаеш много повече. Ти си бил, наистина си присъствал тогава, когато се е зараждала Вселената. Защото ти, частицата, която е в твоето тяло, онази, която наричате душа, е всъщност частица от този, който създаде цялата Вселена, който реши да прояви живота, да сътвори
и да вложи частици от себе си в материални тела. Ти търсиш хармония. Искаш баланс. Да, защото ти си дошъл от света на хармонията и на баланса. И винаги ще се стремиш към тях. Но знай, че душата ти никога не се е разделяла с тази хармония. Тя пребивава винаги във връзка със света на хармонията и на баланса, който е този, когато наричате Бог. Това, че ти не чувстваш хармонията и баланса, докато си в твоето тяло и преминаваш през изпитанията на живота си, всъщност не е толкова лошо, защото то те кара да си спомняш, то те кара да се стремиш, да искаш да постигнеш хармонията, която всъщност носиш вътре в себе си. И затова не очаквай да настъпи хармония и баланс като нещо, което ще дойде отвън, но търси вътре в себе си. Насочи се към пространството на сърцето си, там където е дома на твоята душа, и се допитай до нея. Как да принесеш хармонията и баланса в този свят и в този живот? Защото именно за това настъпва промяната и именно заради това всички човеци са призвани да извършат трансформацията. За да се случи преобразяването от стария в новия човек, за да се прояви същността, душата, енергийната същност на вашето истинско същество, не след смъртта на телата, а тук и сега, още докато не сте се разделили с телата си. Това е новото на този етап от еволюцията ви. Това е огромният подарък на Твореца. Тук и сега да преживеете възкръсването на душата си. Радвайте се и благодарни бъдете, че живеете в това време на вдъхновение, в това време на промяна, в това време, в което се събуждат всички забравени от вас сокове на живота, състраданието, милосърдието, добротата, любовта, братството, обичта един към друг, така както обичате себе си. Не разделяйте душата
от тялото, а защото те са едно. Не бързайте да бъдете само души, да живеете в небето, да живеете само чрез духовност, която със сигурност ви привлича. Но спомнете си защо сте дошли тук и защо сте влезли именно в тези тела, за да изпълните волята на вашия Създател, но и предназначението си, за да си спомните съзнателно кои сте, откъде и защо сте дошли, да използвате и да приложите потенциала си на духовни същества, като промените света си, като промените земята, като промените мирогледа си, цялата парадигма. Само тогава вие ще постигнете мир, хармония, баланс. Спомнете си думите на Божия Син Иисус Христос, който каза: Моят мир ви давам. Да постигнеш мир със себе си, въпреки външните фактори и обстоятелства, въпреки силата на негативната, на тъмната страна, която ще продължава да ти пречи, да постигнеш мир със себе си, означава да приемеш любовта, да се слееш с нея и да живееш чрез нея, да я живееш живота си, приемайки и злото, и доброто, без това да нарани вътрешния ти мир. И само когато постигнеш това ниво на осъзнатост, че независимо от всичко, ти си обичан, че никога не си сам, да прегърнеш душата си, да почувстваш този мир вътре в себе си. Само тогава ти ще можеш да предадеш този мир и извън себе си, на твоите близки, на тези, които не познаваш, на всички хора по земята. Всеки един от вас е изключително ценен. Не забравяйте, че вие носите Божията частица вътре в себе си. Екхана сатариаля чия тотоваре сабата уоражали кам маретия санатас поягали ява тие се тиарешт екхима ата сататиале дуара пат Екраза до дуаш самалития саманения датав. Коли бари ти ти летиш сана, дуа чикале ти ава ти лете. Екхена ария сатали ти пари ти сата творе дята. Кера махана насали ти кава хатата шуто то ялеш седе. Ездала ти пара су дуа,
Махана ялечика тарат е права сана литика са туаиста. Моханя аз такава ялетия тас. Оаде дия шакарите аваре тие са манадахт. И келетиева порярештада е злада дадис каратияна афахана ниест. Кепахта литика са. Порящикадите махана наст. Кепарияда. Васат. Ето че и тази вечер езикът на душата ни изненада. Получихме невероятен подарък. Радвайте се и благодарни бъдете. Отворете се за това ново усещане на заедност, на добрина, на любов, на съчувствие, на пребиваване в голямата душа, части от която сме всички ние. Да бъде Божията воля на небето и на земята, да бъде Божията воля във всеки един от нас. И нека сам Бог ни покаже какво е нужно да знаем, за да извършим тази промяна и за да се превърнем от гасеници в пеперуди. Само преди ден прочетох една мисъл на Ричард Бах. И ето сега идва нейното време. Онова, което за гасеницата е края на живота, за другите е прекрасна пеперуда. Прегръщам ви. Пожелавам ви спокойна нощ. Надявам се тази вечер да почувствате тази хармония и баланс, които си пожелахме в началото на нашата медитация. Благодаря ви, че сме заедно. Поздрав от душата ми.